Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска знаете какво ще готвим? Пица. Ще правим пица с селенчуци и ще използваме пица паста на Дерони соуса, точно подходящо М са паста и М са пица. Вътре има свежи селенчуци и томати на къцен, точно за подходящо за нашата пица. Пускаме фурна на висока градус да се съгрява на вентилация и сега почва да организираме селенчуци за нашата пица. Почваме от тиган, сипаме малко зикти, сипаме червен лук, вземаме малко чушка, сипаме в тиган, вземаме малко тиквичка, вземаме патраджан и малко гъби. Добавяме малко сол, черен пепер. Тук ще се сготвя селенчуци. Режеме и скамурца. По принцип има обикновена скамурца и има пуширена скамурца. Аз сама пуширана, да може да дам още един интересен вкус на пица и на селенчуци. Тесто съм си го приготвила предварително. Съм си приготвила аз една плоч за пица. Разточваме пица, въздух го бутаме вънка и така. И направо и поставяме. Добавяме скамурца. Сложим една капка зикти. Добавяме нашите селенчуци. И пица паста на Дерони. Това ще го правим по-различно от обикновено. Няма да го мажем отдолу, го сложим така отгоре. Пускаме в фурна. Пица не е готов. Извадаме от фурна и довършваме малко с няколко листа свеж босилик и по-зелената капка зикти. И какво по-хубаво от една хубава вегетарианска пица? Вкусна и много свежа. От мен, Марко Лутяри. Бон апетит!